wrote the song. Thoughts become action, tell me what's happening. Wish your mind wrapped in, wrapped around. И здравейте хора, втори клип до днес, той ще бъде на Subway Surfers и започваме с отварянето на една Mystery Box, която ни дава The Paperweight. Вот. И започваме хора да цъкаме с къща момиче бе. 7000 спроши, пълна, ама не е трики. Пуснахме тук една монетка, но няма нищо. Уоу. Малко лаги хора, както винаги. Разбира се, няма как да не лагне. Това ще видя. Как се кажеш това, момиче? Ето го бе, тъмън. Чети хора, че не видех. Е, стига бе, цъкнах тъмън на това. И гачка сметаме. Какво топрън? Некое место. Ого. Сребарен! Супер! Чайте много хора са да видя. Пега тук. Да видя тъмън. Скажи това, момиче. Луси, ето. С Луси. Сега ще цъкаме. Какво ще вземем сега да видим? Магнит. Избира магнита, разбира се.